И здравейте, YouTube! Днеска ще ви покажа, и кажа, че направих един сервер за мене и Ники. И вече ще снимаме тук, ще правим клипове тук, ако той иска, нали? И така, тук аз съм тоя админа. Ще бъде много забавно. Сега ще ви покажа всичко. Той още не знае за тази хубава новина. Ето тук ще го зарадвам с тези неща. Ще има и още за него. Освен ако не го направя него скин. Следвайте. Нещо се бъгна. Ето това ми е моето конче. Ще направя и негово. И така. Кое не съм ви показал. Ето това ние ще разширяваме още. Опа. Не мога да излезна отгоре сега. Ще ви покажа и капанчето. Ето. И да, това беше. Дано се радвате за тази новина и довиждане. Ще се